Добре дошли в DigiLab. Нека поговорим за истории и мечти, които се превръщат в реалност, когато вярваме в приобщаването. Представителността има значение. Историите на успех ни показват какво е възможно. За семействата всяко постижение е доказателство, че тяхната подкрепа има значение. Истории като тази на Сара Марин показват как вярата у дома отключва нова увереност. И треньорите израстват чрез успехите. Те се учат да се адаптират, да въвеждат иновации и да продължават напред. Когато хората виждат спортисти да успяват, съмнението се превръща в подкрепа. Така изграждаме доверие. История по история. Историите разрушават стереотипите. Спортисти като Ленин Екуня доказват, че отличието има много форми. Приобщаването се разпространява като вълна. Започва с историята на един спортист. Малка вълна от смелост. Всяка история на успех вдъхновява следващата, създавайки верига от свързаност, подкрепа и промяна. Зад успеха на всеки спортист стоят доброволци. Окуражават, подкрепят, организират. Ти можеш да бъдеш тази искра. Твоите действия имат значение. Твоята подкрепа може да бъде искрата, която запалва история на успех, увереност и приобщаване. Всичко започва с теб. Празнувай историите. Споделяй ги. Живей ги и помагай на другите да блеснат. Благодарим ти, че си част от това пътуване. Всяка споделена история ни приближава към по-приобщаващ свят, защото заедно правим успеха възможен.